Здравейте хора, здравейте, добре дошли в новото видео на Fortnite с моят приятел Георги. Това е второто Здравейте! видео. Да, това ми е второто видео и ще играем това видео на Battle Royale на новия апдейт. Както виждате, върнали са много рядки скинове, както виждате Shady Doggo, Unchained, Ramirez. Много рядки скинове са върнали. И да. Аз имам... Сложили са и нови екзотици. Да, в новия апдейт на Battle Royale. Сложили са и една до добра хлебарка. Да, тези хлебарки са много гадни, защото... не ги Обаче има още една, която е добра и ти можеш да влезеш в нея. Да, аз съм виждал. Има и хеликоптери вече в играта. Да, има хеликоптери. Не са старите хеликоптери, нови. Някакви нови, обаче не са хеликоптери. По-хубаво, отколкото да е нищо. Много искам да върнат да върнат тея лодките. Да, верно. И защото с лодките имаше глич, който да летиш на силно, ако ги добавят, лодките силно ще се пачнали. Те вече са махнали този хак да можеш да летиш. Преди имаше и беше малко гадно. Ама аз тогава съм гледал видео, ами съм играл. Аз почнах, когато беше Juice WRLD и... Аз съм играл Chapter 6, сезон 1, края. Да, там където бяха гадника, Таника, където нали знаеш че как станеше с тях? Катаната, да, сетих сама, аз съм играл много. Бях като пълния водка. Да, и тогава беше много слаб. Ама сега съм такива, не съм слаб. Да, защото играх вече по повече от тези. Почти година, не година, почти. И то и аз. Ти силно повече, да ти. То дето го бих. Дете? Взима я, бе. Да захилмаш. Да захилмаш. Не, аз съм да сетя. Там човек. Да не сече. Ви видях, бяга. Дайте. Тя избяга, бе. Нямам, вече трудно заради нея. Няма нищо. Такова филм. Едно биве. Добре. И патрони малко. Това е на Горги второто видео. Да, второто видео, хора. Още една коронка. Още нищо. И той бяга.
Де? И той има коронка. Той ти коронка личи. Нашата О, не, то трябва да се чуи. това бос ли е? А защо няма ти коронката, нали? Бос ли има тук или аз се бъркам нещо? Или аз се бъркам? И се бъркаш. Защото пише на neutralize the... Мачо може и да има бос. Ма не се показва, става колко сме добри. Не, защото още не сме убили всички хлебарки. Да, тия хлебарки са ужасни. Да, и тъкмо пред мен излиза 3. Да! Къде е това? Виждаш ли босите, бе? О, не е за чупи. Внимавай, че идва кола. Кола ли? Тях ли? Бабки са много гадни. Тях ли? Бабки са гадни. Естествено, че какво ги? Да, има билца, ако иска. Да, искаш на револт. Добре. Ама там съм малко много слабо. Не, те върнаха този шотгън. Goalkeeper ли са? Кой шотгън? Chapter 5 шотгъна. Върнаха. Чакай да се сменят клипите малко, че... Чай, хора, аз ще сложа този скин. Кажете дали е як. За мен е як. Аз ще сложа такъв рядък. Само да ви покажа редките ми скинове, ето ви. Бърз локъл. Ти ги показа на другите видеа. На другото видео? Не, той аз скролнах, ама той почне веднага играта и ти нямаше. Приорги, давай реджи. Да, съм ре. Не си. Ето да, уреджи си. Вие хора, от кой сезон играете? Чаптах 5, чаптах 4. Аз играя чаптах 6. Дърги моята спи този пак. Това е YouTube. И да какво там. Чай, че някой там вънка дъв ти прави нещо. Мога някой ден или утре или другия ден да снимам видео на Brawl Stars. Ще се пробвам да го снимам, но каквото стане. Може да ме аднете, ето, това не е името. Кой да аднем? Не да ме аднат, ако искат, ако играят Fortnite. И моля ви хора, искам да се абонирате за това видео. Явно. Защото това видео е много яко. Да. Това е по-добро от миналието.
искам да ви питам, това е за мене. Вие знаете ли брейнротите? Брейнрот. Да. Защото те брейнроти взеха света. Все едно, да. Толкова много популярни станаха преди месец. Те станаха по-популярни и от най-добрите на Fortnite. И хора, може ли, ако докато направя поне 10 видеа в този канал вече в бъдеще, ако сме живи здрави, да стигнем 100 абоната. За 10 клипа 100 абоната, ако ги стигнем, ще са много добре. Много. Защото ще мина по абонати моят приятел Найден. Той има 50 някаква абоната. Не 60. Не на 60. Или 60. 60. О! Не, убиха ме. Респалвам се. Ако знаете този скин, от който го имам, този скин ми е от Борги, той ми гифна. И не знам защо, ама съм доволен. Защо? Тук трябва да има 1000 хора. Само убива тия. Ама Бянка, както можеш. Аз бягам, когато умреш, ще се ребутне за мен. Да, естествено, че там има хора. Аз на тази игра съм майна, не искам да умреш. Те не мога да си отворя честа. Защото не знам да, естествено, че тук ще има хора. Георги бягай. Георги бягай. Той ги убихме, това беше клъч. О, той има мамут. Това е един от любимите. Малко ще си взема малко кола. Добре, ела да щупиме това, ела. Ох, вече съм на 100. Добре съм, жив съм. На мене пишете в коментарите кое ви е най-доброто оръжие според вас. Според мен е мамута. Защото това не съм много добър. Чай, че един приятел ме Кой е? някакъв си дец. Rocket Launcher, добре, Rocket Launcher. Рейнджер. Ето, това, виж, има такова пистолетче вече. Това пистолетче в Build Royale ти ги кърпиш, защото ни гледах видеото. Ти са хилове, за мен не трябва. Ела, ето тук, виж. Добре, дай да видим някъде има ли хора.
Аз ми се оборъчвам. Не, имам много делащо. Двама. Не дай ги ръчка. Ай, не даш. Това е трайхарда. Не умря. Аз ще дявам когато са трудно. Само трябва да видиш. Да дойда ли си с тебе или да бягам? Бягай оттам, бягай. Ето виж, бягам спокойно. Брат, те сега се опитват във въздуха да ме убият. Те са такива. И един път хакер видяхме, това беше преди много време, той когато се ареспаваме и той веднага когато се тълкуваме и той пад убива ни. Да, и бяхме 4 човека. Георги беше смисъл умрял и бяха трима, бяха са тимери или хакера беше жив. Да, когато бяхме двамата и хакера и двамата са тимаха срещу нас. Чакай, че приятел ми звънна на Roblox само. Да, дай на билц. Това на билц, това е билц. Не бе, билц Реал. На Блиц, добре, али като последен гейм мод да направим Виктори. Да, Дали стане клипът 30-40 минути, чакай, че пенал... че те си ми научи чакане, ама... Баща ми вика, чува се от всякъде. Чакай, аз го чакам. Да, чакай, аз го чувам. Хора, ви направихте ли Виктори на новия сезон? Ние направихме, защото... Не, още не сме заради мене, защото аз съм нов. Да, не игра от месец. Ама преди месец... Това имаме безплатни такива. Това не го се знаете. Това ми е един от най-любимите медалени. Да, ти си играеш колкото си искаш, ако искаш цял живот да. Аз отивам вече да събия скоро. Много Тук чух кола да мине, брат. кола, не знам дали е кола в Блица. Не, чух кола да мине до твоята къща или ти живееш в Лов. Аз живея в Лудбек, а не в къща. Ти живееш в къща. Защото и приятелят ми Николай живее в Лов и това е точно пред къщата ни и пак за да смява. Не знам какво прави толкова много, ама... Добре, Димитър. Брат, не забравяй, че правим видео, защото... Какво спами малко? Какво спами ли бе? Дайте! Дай-ка зона, защото... Енчантен, видео салка. Не, бяга! Види, бачка!
Аз не мога да гледам. Кой ще победи, Добито или Гербо? Какво? Кой ще победи? Оф, едни само бягат. Абе, тая, къде ли е? Аз умрях. Аз излизам. Не! О, не. Защо ще излизаш? О, не, ще умра. Не. И, излезнах от зоната. Бягай. Само моля да не умирай. Защото ти си ми на дежата сега. Чакай да се хилна малко. Да, естествено, че ще има човек. 20. О, браво, бе. Добре, има човек. Помагам ти. Стане всичко, което имаш бе вземал. О, това мисля, че е добро, не знам. О, не. Значи, бе. Добре. След тази игра видеото ще спре, знам, но... Беше малко по-дълго от другото майче. Не, значи няколко минути. Там има хора. Аз се едния го убих с горче. Добре, останахме срещу един. Искаш Добре, да това го вече. пикексим? Как да го пикексим? Като за клипа. Ще може ли да го убия? Какви кекса? И айде, хора. От нас, чао!